Време е да представим и Вики. Това е дясната ръка на главния треньор. Не само в залата, предполагам и в живота. Я кажи ти как се запали по кангото или покрай мама нямаше много така шанс да откажеш? Ами, по принцип, тя започна да тренира и един път просто ми предложи да отида на тренировка. Съответно на мен много ме хареса. Тогава тренирах синхронно плуване и повече ми харесваше да подскачам, отколкото да съм във водата. Съответно се запалих, мама стана инструктор, започна да води тренировки и аз постоянно бях покрай нея в залата. Учих се, поправих си стойката, защото бях много сгърбена. Тъй като много бързо израснах, ме боляха много ставите и когато се кача на обувките, нямам такъв проблем. Тоест, те са били създадени с рехабилитационна цел и абсолютно съм живият пример за това как наистина помагат. И как когато примерно един час вървя без обувките, почвам да не мога да седя на краката си от болка, но кача ли се, всичко това просто приключва. Аз само за мъничко ще отклоня вниманието да покажем какво щрака тук. Щрака издава този звук сладък. Така тия прекрасни деца се подготвят за тренировка, а ние с теб продължаваме да ми кажеш навсякъде ли можеш да ходиш с тези обувки? Да. Единствено, когато бягаш, трябва да се сменят малко самите обувки отдолу, основата. А то и бягаш с тях, така ли? Освен, че... и е даже доста по-удобно, отколкото иначе да бягаш и по-бързо стигаш до където поискаш, примерно. Ходиш ли по срещи с такива обувки? Не съм ходила между другото на среща, така. Но предполагам, по-скоро ще бъда доста по-интересна. Да, точно това ще те питам. Ако минеш през града с тези обувки, така се едно си се разхождаш. Опитвала ли си? Да, правили сме го с всичките деца. Стигахме ефекта до... какъв е? Ами, всички гледат, чудят се как вървим на тези обувки. Примерно някои не са виждали тези обувки, съответно им е много интересно. Идват да дават въпроси, дали водим някъде тренировки. Да, и това си е живата реклама просто. Да. Ами, освен да ми кажеш как се чувстваш като треньор, защото ти предполагам, че влизаш в тази роля. Да, инструктор съм от 2019 година и как се чувствам всъщност? Не си ли най-младен инструктор? Такъв спомен имам. Всъщност вече не. Вече не, но станах на 15 годишна възраст инструктор. Тоест, когато бях на 15, бях първият човек, който е взел лиценз на такава възраст. И с времето забелязах как наложи ми се да израсна малко по-бързо заради хората, на които трябваше да преподавам. Отговорността? Да, отговорността стана доста по-голяма, а с децата, с които сме и в момента в залата, просто те носят една такава позитивна енергия в мен и не знам какво ще правя без кангото. Тоест, просто ако ги няма тези тренировки, някак си чувствам някаква празнота в себе си. Аз винаги мога да се обувам обувките и да скачам. Но това, работата с тях и забавата, която... Магията е в екипа. Магията, точно, да. Лилавата магия е в екипа. Ами, Вики, благодаря ти. Ако още нещо искаш да допълниш, някакво пожелание, покана към всички, които още не са ви открили? Да заповядат. С удоволствие. Инструктора ви очаква. Да, точно така. Имам търпение да дойдат още лисица и да им покажем истинската магия в залата.